Здравейте, дами и господа! Дано сте харесали клипа за тия 20 секунди и дано сте се абонирали за нас за тия 20 секунди. Голям си педал. Ах да, ме е много. А кой епизод е между другото? Не знам, 7 или 8 или не знам. Ебал съм го. От епизода. И да знаете, че аз ще се обаждам на Калин, когато той снима. Ако вижте. Не. Нашата котка Лари. Нали е коти Лари? Да. Сега се правим манго. Джики. Джиги е. Джиги. Манго джиги. Аз съм Джиги, Манго джиги. Джиги и той е Манго Джеки. Добре. Почти направихме етажчето и това е последното лагене и готово. Свършихме, нали, хомето с неговото пробито таланче. Ще намеря малко педалски хора. Окей, сега ще си търся... Какво ще да търся? Педалски хора. Маймуна. Педалски. Там ще проверя на правото поле, ако е умрал някой скелет или пак, ако има паяци, да ги убия. Не взема той. Мачка лака, чики лака нака, пакин данка, чанка лака танка, чанка ланка, панка, папанка, панка. Кучи, виждал ли си някой умрял скелет? Ти ще му ибил малата скоро. Крава! Супер! Намерихме си едни педалски хора. Легла! Легла ще си направим, което ми бие с някой човек. Може с теб, може с него, може с един някой си. Има такъв човек. Стани! Ти не може да ме спреш. Да танцувам цяла нощ. Не е вярно. Не е вярно. Не е ли вярно? Манго Джеки. Колко да... Ой. Да, виждам. Караво, аз съм нормален човек, който иска влиза до те. То няма повече край. Ама аз май се загубих, брат. Ко? Сега не мога да намеря. Ако видиш ме и доки. Натам. Май да, не съм сега. Май Доки. да, натам е. Да, натам. Къде е доки? Е там трябва някъде да е докито. А знаеш колко ме интересува? Ето, Доки! коса пича. Трябва да го отнем. Те танцувам цяла Не е нощ. Те танцувам цяла. Не е вярно. Как ще снимам, като нямам микрофона? Ще си купиш? Добре. Защото и една бара компа, който е най-пробития на света. Наистина. Вярно е. И съм бил с него 4 години. Чакай, със Итал с комп си бил 4 години. Се шегуваш с мен. Ако се шикувах. Тогава беше ли бърз при тебе? Не. Пак. Не. И никой няма да бъде бърз. Ще танцувам цяла нощ, ти ще танцувам. Цяла нощ. Ти си Педро раз малък, ти си Педро малък, да. Ти си Педро малък, да. Ще играеш ли? Не. Играй малко. Але. Да, добра зим. Ситуацията. Епа. Стана.
Извинете за това, но така да бъде. И дами, господа, аз ще търся територии. Мисля да се направим хромето. Ето там, разбирате ме, нали? Или там, където бяхме. Кали! И няма да ви казвам новината, но вие сами ще разберете. Так го направих и ти... Чакай да натисна. Тай няма го нам спреш. Да те чукам цяла нощ. Ти не можеш да ме ебеш. Ти не можеш да ме спреш. Да те Какво ще правя с тази фирма? А? ще изчакаме да порасни. Ще идваме тук да гледаме костасти. Ти не можеш. И са последните снива. Който порасна, това ще направим фирма. И опитайте се да познаете сега за какво отиваме. И ще си правим хроно. Яко ли се чуха? Виж колко е гладко, чакай. Виж колко е гладко, човек. Тук го прави. Ще измисля. Чакай. Тук. И дървата... Почвам с камъка. 2, 3, 4, 5. Ще правиш стена. Да. 10 купчета на 6. Толкова широко е врелите. Да. Първо, помниш как беше къщата в той? Оня Survival. Не. Тето го вижда. Помниш? Не. Те разказва. Не, аз помня Survival, ама не помня как беше. Ще измислим нов начин на ходенето. От начало къщата беше някаква... Мъничка. Да, много. Ще да се самира само легло, работна маса и такова. 6. Сега ще го направя както обичам да правя хометата. По моя любим начин. Виждал ли си как такова, как се прави най-малкото хоми на света? Как? Сега слагаш става тъмно, по-добре си направи легло. Мязах, че ще успя. И тук. Пък зомбитата. Вземи ли тук от две дъгове? Две дъгове. И беше пак ти смотана. Знаеш как е? Слагаш врата дървена или когато си искаш. Такова. Стената е от такова, например, работна маса, такова чародейска маса, клещ, такова, какво виждам. Нещо друго, с което работиш, Най-важните ти съндък. да.